по сообщению, то есть на степели из лучшего. Была степель открыт, степель прямо, собственно, мера шапей. А това сериозно ли? Да, да, сериозно, да. А, вие направо си ни ги казвате реално нещата. В събота ще имате сбор и сте поканили да пее мира. Да. И това ще бъде съобщено. Колко часа ятата, да, споделете и за по-широката аудитория. Ами, това ще бъде... Това ще прави в събота, неделя. Правим с нея левата специалиста. Ще бъде ще отиват боя част. И така и хората си потребират тези къщи по своите гости. Какво друго любопитно би накарало, да речем, един турист, който ходи така по вашите земи, да се отбие в село Караманово? Освен, че е голямо село, какво може да види един случайен турист? Селото е голямо. Повечето си дума самотни, има и млади хора, има и много състави, има и там селема се състава. Към читалище? Не, към читалище, да. Хората, където училище имаме, където имаме.